Děkuji ti, Otče, neboť vítězství bylo již dosaženo skrze kříž tvého syna a věřícně prohlašuji, krev Ježíše Krista, prolita na kříži, maže všechny okultní pouta, ničí všechny neviditelné řetězy a zneplatňuje veškerou moc temnoty nad mým životem. Všemohoucí, chvála, čest a moc patří tobě nyní i na věky, ve jménu mocného Ježíše Krista. Amen. Господи, в името на Исус, отхвърлям и унищожавам всяко дело на магия, окултни практики, заклинания и проклятия, насочени срещу моя живот, моето семейство, моето бъдеще или моето призвание. Провъзгласявам, че нито едно оръжие, изковано срещу мен, няма да успее, защото моята защита е в ценната кръв на Исус Христос. Боже, отхвърлям всички проклятия от предците, всички поколенчески завети и всяко нечисто духовно наследство в рода ми. Провъзгласявам, че съм ново създание в Христос Исус, измит, изкупен и осветен чрез Неговата благодат. Господи, нека Твоя свещен огън изгори всяко дело на врага и Твоята светлина озари всеки аспект от моя живот. Провъзгласявам, че вървя в свобода, победа и благословение, които Ти си приготвил за мен. Благодаря Ти, Отче, защото победата вече е постигната чрез кръста на Твоя Син, и провъзгласявам с вяра, кръвта на Исус Христос, пролята на кръста, изтрива всяка окултна връзка, разрушава всички невидими вериги и обезсилва всяка власт на тъмнината над живота ми. На Тебе да бъде цялата слава, чест и сила, сега и вечно, в могъщото име на Исус Христос. Амин.